Кой всъщност си ти? Аз съм смъртта. Значи най-накрая съм ме хванал. Търсите дълго време. Това го знам. Играеш шах, нали? Откъде знаеш? От картини и песни. Да, всъщност съм доста добър. Не толкова колкото мен. Защо искаш да играеш шах с мен? Защото така ще мога да се измъкна за винаги. Не за винаги. Само докато пропаднеш следващия път. Не за винаги. Само докато стана на 94. С Нобелова награда. С корен пълен с вино. И с женски устни около члена ми. Когато дори няма да се съпротивлява. Ако избягаш сега, вече няма да си роб на времето. След като те победя, ще се науча да живея. Нека видим. Играта може да продължи вечно. Преди това ми разкажи за себе си. Какъв беше ти? Ти не можеш да следиш живота на хората. Да гледаш къде бъркат и да ги наказваш безкрайността. Аз не седя греховете на хората. Когато някой е на ръба, аз съм изпратен да го придържа към светлината. Аз само събирам душите, чието време изтича. След като ги прибера, те си имат собствен път. Имаш черногледи, но до някъде правилни представи за живота след това. На някой не се прощава, но нищо не е за винаги. За всичко живява някога има спасение. Моята душа е изгубена. Времето ми изтича. Винаги си на ръба. Емоционално или физически. Това го знам. Ще ти пречи ли ако запаля? Пробвал ли си ги тия неща? Никога. Аз обичам да дишам. Ами голям пушач съм. Обичам да пия Фор Розес и да слушам Битълс късно след. Разкажи ми за съкнението си. Слънцето поплясва в прозореца ми, но аз вече съм буден. Вдишвам дима от цигарата си, отпивам от горчивото кафе и докато мигна вече съм в офиса, мислейки как искам отново да взема живота си в ръце. Опитвам се да променя мисленето си и да осъзная, че никой политик не ми е виновен и всичко зависи от мен. Не знам дали успях. Въпреки тъжната действителност, декора на моя живот има много миризми, мълчания, лица на хора, неща, които отключват памет. В нея съдържам спомените, миналото си. Най-ценното, което ми остана. Отвори паметта си. Разкажи ми история. Сигурен съм, че през годините си събрал много миризми. Дай ми предчувствие за чудо, като по филмите. Разкажи ми някоя малка, голяма, светла. Нека бъде светла историята с път. Най-хубавата жена в София. Знам, че много хора умираха за нея. Част от проблемите ми бяха заради това. Първо, заради нещата, които говорехме и си пишехме по кафенетата, но и заради нея. Тя беше дъщеря на един стар писател, а той не можеше да ме диша. Бог да го прости. Слаб писател. Майтапеха се, че тя била единственото му хубаво произведение. Тя знаеше, че няма бъдеще с мен, защото аз самият нямах бъдеще. Но може би затова ме обичаше толкова много. Излъчваше светлина. Тя самата е една светла история. Разкажи ми как се запознахте. Беше по обяд, средата на август. Спомням си, че вървях по сенчетата страна на тротуара. Слънцето минаваше през листата на дърветата и хвърляше шарена сянка по плочките. Недооценен ден. Когато повечето дни от лятото са слънчеви, не можеш истински да се зарадваш на хубавото време. Ще се зарадваме много повече на пролетно слънце след дъжд. Там е и чара на сезоните. Лятото е обезпокоено време. Тогава прогнозата не те възпрепятства. Не си сформираш планове около някакви си облаци. Не винаги е така, но през повечето време. Филмови месеци. Безгрижни месеци. Чакаш новите герои да влязат в живота ти, без да ти пука особено. Къщите почиват с напечени стени. Някъде през отворен прозорец се чува да свири забравено радио. Докато живеех с родителите си в късния следобед, от един отворен прозорец се чуваше не радио, а как някой свири на арфа. Би била перфектен фон на тази случка. Отсреща се появи тя. Прелесна. Лесно се влюбвам, но когато я видях, усетих тръпки по гърба си. Необичайно е. Спокойното и изчистено лице. Имаше излъчване. Спрях я, направих и комплимент. Не бях нахален и оставих да продължи. Но я попитах, кога ще мога да я видя отново. В сянката на дървото. Звучи като нереално, но е самата истина. Бях в сянката на този голям дъб. На следващия ден, на същото място, по същото време тя беше там. Загубихме се в собственото ми скривалище. Сенките на дърветата в горещите дни. Тя е лъч светлина в моя живот. Какво работеше ти? Аз съм писател и преподавам литература в гимназията. Обичам да пиша дълги книги за каквото ми е интересно.
Отклонявам се от темата с моите собствени преживявания, но така го обличам в думи, да звучи като част от разказа. Така я предположих. Професионално изкривяване. Какви бяха родителите ти? Ако имаш проблеми като възрастен, не мисля, че те са виновни. Има поверие между вас, което ще рече, че децата сами си избият родителите, което не е много грешно. Те може да не са били най-добрите, но ти може да не си бил най-добрият син. Винаги има изключения, бъди обективен. За това, което съм днес, най-голяма заслуга имат мама и татко. Уча се от тях до ден днешен и се надявам и те да се учат от мен. Какви са най-ценните им уроци? Че хората изначало са добри същества, но в същото време няма мръсни думи, има мръсни хора. И още много. А какви бяха мечтите ти? Какъв искаш да станеш? Исках да бъда рок-звезда. Не бях добър на барабаните, но исках с изкуството ми да водя живот като на рок-звезда. Преди ми беше интересно и ми се искаше всеки ден да едно непрестанно парти. След като разбрах, че тялото ми няма да го понесе, се удовлетворих с мечтата ми наистина да влияя на хората. Когато на човек му е скучно, той не знае какво точно иска да му се случи, за да му стане забавно, естествено. Хората жадуват не толкова за преживяване, колкото жадуват за емоция. Когато на някой му стане скучно, не си иска да хване някоя моя книга и да прочете нещо, което да го накара да си мисли, да размишлява, да бъде търсач. Дай аз да те питам нещо. Ти кога най-много жадуваш за емоция? Когато се возя в градския и си слушам музика, си представям как съм част от това, което свират. Как аз изпълнявам да знам една песен. И това слушах да свирам. За моя свирам тази емоция само главата си, но не наживо. Аз чувствам по абсолютно същия начин. Пътувам се с деветката, слушам Sweet Child of Mine на репит и всеки път съм на барабаните или пея с останалите. А после като се прибера и ми става скучно. Дали много е странно, сякаш за тези 5 минути си събирал толкова много емоции и тъптения в тялото, че като гледаш после с баба си и си казваш, те не били толкова силни. И оттам почва да искаш още и още. Ставаш ненаситен, вече искаш да си рок-звезда. След това започнах да се влюбвам в нея. Какво има? Нищо. Гледам те. Ти филми гледаш ли? От време на време. А кои сте любими? Любимият ми филм се казва Покварена вяра. Той е драма и не е за всеки, но аз много харесвам, понеже има една много добра реплика вътре. Абе, гледала ли си? Не съм. Гледай го. Там главният герой е един свещеник, който казва нещо от сорта на няма решение за отчаянието и че да имаш отчаяние и надежда в живота е самият живот. Звучи много депресарско, знам. Но аз го възприемам така, че това да вярваме, че всичко ще бъде наред и ни води към по-светли времена. Когато човек е отчаян, той забравя, че такива времена е имало и ще има. Трябва да се напомняме това. Звучи интересно, но аз май за себе си имам решение на учението. Какво е то? Радост. След като разбрах, че черният ми дроб няма да издържи живота на Мик Джагър, се насочих към писането. Винаги ми е харесвало да го правя, но никога не съм го приемал на сериозно. Но с писането си исках да живея живот като на Мик Джагър. Не знам откъде е това желание за величие. Явно ме преследва във всичко, което правя. Оттам и тази амбиция. Но в крайна сметка всичко се свежда до надеждата. Винаги трябва да я има. Защото никой постигнал велики неща не е загубил надежда. А как издържаш? Как издържам какво? Да не се спираш. Защото това съм роден да правя. Моите книги са от и за вечността и се надявам да останат. Просто когато е трудно, спираш да цигриш и продължаваш. Как стана роб на времето? Работохолик съм. Позволих на работата да завземе цялото ми ежедневие. Попречих на личностното си развитие. И позволих часовете с любимата жена да станат ужасно малко. Спрях да пия Four Roses. Бях забравил песните на Beatles. И единственото, което исках да правя, е да се губя в моите собствени светове. Не бяха перфектни, но ме удовлетворявах. Пушех още повече обаче. Сякаш това и бръснането се бяха превърнали в единствените ми удоволствия. Логичният въпрос е какво ти липсваше. Контрол. Контрол над времето си.
Да разбирам кои са истински важните неща и да отделям повече време на тях. Най-тежките ми периоди бях, когато просто не можех да напиша нищо достатъчно добро. Исках да бъда великан. Нямах търпение и очаквах положителен отзвук на книгите си сега и веднага. Не спирах да пиша. Имах период на отчаяние. Страхът идваше често на гости в главата ми, а стресът се превърна в ежедневие, след като тя се изнесе. Помисли за това. Никой не е казал, че всички връзки трябва да продължават вечно. Исках да продължи завинаги. Имах чувството, че това може да бъде последният ми шанс. Избери. Без любов, забравен, но жив. Или изгубен, запомнен, но мъртъв. Жив и обичан. А сега да играем, преди да съм загубил паметта си. Ти си специален случай, знаеш ли? Как така? Имаш потенциал. На ръба си, но имаш потенциал да водиш много велик живот. Всичко или нищо. Ако изгубиш сега, няма да умреш. Бъдещето ще ти бъде отказано. Какво стана след периода на отчаяние? Имам един спомен от детството. Татко ми се обади късно вечер. Да ме чуе как съм. Беше прекалил с бирата. Личеше му. Всеки разказа за деня си и си казахме лека нощ. Очаквах отговор, но не получих такъв за 5-6 секунди. Само тъмнина в празната телефонна слушалка. Ето това си спомням след период на отчаяние. Празнота. Мат. На този хубав ден, какво мислиш за празниците като цяло? Много шум се вдига. Не можеш да спиш, но празникът след завръщане е наистина незабравим. Празникът е добър за празнуване и неудобен за живеене. Какво пожелаваш на теб и на хората около теб? Хората са казали, човек е толкова голям, колкото са големи мечтите му. Мечтайте на едро. Да, мисля, че е това.